Вече сме в новата работилница, намираме се на центъра на града. Сега ще ви покажа долу-горе какво имаме. Картини, много картини, разни други нещица, красивички, ето картините. Тук съм подготвила едно стилажче с две стилажчета даже, с материали, с които ще работя. И ето, това са всичките неща, с които ще работим. Това са малка част от нещата, с които ще работим. За първата работилничка съм ви подготвила да направим един венец за Великден. Това, между другото, да ви покажа е купичката от глина, която моя син малки е направил. Така. Друго, това са част от сапуните, с които ще излизаме утре. Не утре, в събота. И какво друго? Всъщност, да, това е. За момента е това. И ми се струва доста готино. Ето. И сме на центъра и там се вижда площад Левски. Ето там. Така. Там е площад Левски, така че може да се ориентирате по прекрасния тюркоазен цвят на новата работилничка ателие. Това беше от нас. За сега очаквайте ни с нови, свежи, готини идеи. До скоро!